И здравейте на всички, аз съм Крумпи и днес сме в петият епизод на Survival. Версията на Minecraft вече ми е 0.7.2, понеже ми трябва ми по-нова версия за един проект, който сега ще направим. Така добих санд, както виждате кофи съм си направил, така че се сещате какво ще правя най-вероятно, ако сте гледали клипчета на JCraft29, като мен, за да се сета да си направя подобно. Тъй именно ние днес ще строим моб за мобовете това. Тръгна да го крафтинг тейбъл. Браво на мен. Така моб спонър и моб килър, което праща мобовете супер надолу и ги убива. Ние отиваме само чрез кола, защото няма да ни стигне 11 такова дърво. Сега накъде? Тук дали има някакъв кол останал? Доста ми нямствах извън кадър. Сериозно говоря. Ето и аз не знам кои са тези работи. What? Спавнаха се доста чудовища в тази мина. Ето едно от тях. Спават се в мината, не мога да разбера защо. Сигурно, защото е много тъмно. Така. Ето защо трябва да събирате колкото видите. Защото все някога ще ви потрябва. Много съм копал наистина. Виждате, навсякъде има лабиринти. И аз не знам точно къде се намирам в момента. Знам всъщност къде съм в момента, но ако тръгна по някой друг човек му дам телефона ми да отида в някоя част на мината, аз няма да мога да изляза после. Ще трябва да прилагам копаене нагоре, което е гадно. Не вярвам да е натам. Опа, и натам не вярвам да е. Редстоун се копае с диамантна на кирка, което е много тъпо. За 5 часа качване нагоре. Та поне да мога да чупа. Мега якото Survival, че става напоследък просто. Според мен е много яко става всичко. И се радвам, че вие сте част от това. Този канал може да... Кой знае? Така. Глас панели имаме колкото си искаме. Това е добре. Сега. И какво деветка? Гледайте ли? Тук 5, 1, 2. Тук 1, 2. Тук 1, тук 2. Така. Тук ще падат зомбитата. Тук ще падат те и частите им ще бъдат тук. Няма да успеем в този епизод да го построим, разбира се, не сме толкова добри. По-скоро аз не съм толкова добър, вие може да успеете, ако пробвате.
Вижте, аз едва се оправям с стъклото. Май трябваше да го превръщам в глас панели. По-лесно ще да стане. Опа. Много рязко давам страни. Стига бе. Аре бе. Какво ти пречи? Аре бе. Не му скуча, what the fuck. Добре. Фук. Това вече няма как да не стигне. Даже май ще ми стане доста. Това е дългосрочен проект, както се казва. Доста дълго време ще го строим. Особено ако с това темпо, което правя. Ще видите целта каква е. Горе да има място, къде да се спамват зомбита. И като се спаунат, да бъдат повлечени от вода. Да ги сложи долу при нас. Тук. Да ги повлече надолу. Заеби. Да си лягаме. Така, може да ни влезе зомби в къщата. Трябва да затварям вратите. Тъпо. Не. Стига бе, човек. Добре, човек. Какво е това? Върти мъчението. Когато мога ще го заменя с други стъкла това. Това вече е късно да е, след дъжка чулка. Тук виждате, съм си направил някаква вратичка. Няма ми стигна пребилено с тези материали, които съм си взел. Все пак ако трябва да стигнем догоре, трябва да поне 50 блока. Така.
Тук ще падат зомбитата. И те стълби може да ги направят разни работи, които ние не искаме. Така. Тук ще падат зомбитата. Трябва да го изпробвам само че с мене си. За съжаление. Значи, нещото, което има много живот. Всъщност, аз имам една книга за Майнкрафт, че вижда извън кадър. Там колко са животите на Стив. А тук са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 20. 20 жизнени точки. Боли наполовина, едно сърце равно на 2 жизнени точки. Така, значи имаме 20 жизнени точки, 10 сърца. Добре. Да видим. Ще видя после извън кадър, само че. Това ми свърши между другото. Трябва да си направя още. Тук 6 това. Тук атакуваме. 5. Окей. Така хора. Тук ще приключваме с епизода. Ако ви е харесало, можете да се абонирате. Извън кадър може да построя малко догоре, примерно. Но ще ви покажа в кадър как да довършите, за да падат зомбитата. И да, общо взето това беше от мен. Надявам се да ви харесва клипа. Ако е така, се абонирате, ставайте лайк, разбира се. И тук ще приключим с тази красива гледка епизодът. Чао!